модерните диети, приятел или враг на здравето. В два поредни епизода на Попитай лекаря, 4 двойки се подложиха на експеримент. В продължение на един месец те спазваха 4 нашумели диетични режима. Палео диета, кето диета, гъвкава диета, 5/2, по-позната у нас като фастинг. За техните предимства и недостатъци ще си говорим днес отново с прекрасния диетолог Яна Данаилова. Здравей, много се радвам, че отново си в студиото. Здравей, да си продължим този готин разговор за диети. Аз искам да започнем така. Драстични ли са модерните диети? Зависи от диетите. Не можем да поставим всички диети под общ знаменател, но като цяло, да, от тях, част от тях са доста драстични, подлагат тялото на неимоверен стрес и това е причината да носят риск за здравословния статус на човека, спазващ тези диети, и една от причините често да са свързани с неблагоприятния и нежелан йо-йо ефект. Множество от клиентите, които идват при мен, цял живот са на диети и цял живот реално не постигат желаната редукция. Колко килограма е реалистично да се свали за един месец, ако започнем диета, и има ли значение каква диета правим? Със сигурност има, и за така скоростта на редукция е изключително важно началното тегло. Едно е да редуцираме 3-4 излишни килограма, друго е да редуцираме 20-30-40 излишни килограма. Но като цяло здравословният темп на редукция е около половин до 1 килограм на седмица. Тоест около 4 кг на месец. Ако го подплатим и с някакъв вид движение и спорт, разход на енергия, съответно ще си помогнем. Ако теглото на нормалното тегло е по-високо, може да се постигне и доста по-сериозна редукция. Тъй като промяната в хранителния план ще изгубим и доста задържано количество вода. За тези диети, за които си говорим в предходния епизод, все пак имат ли тези диети място в борбата с затлъстяването? Като цяло, всяка една диета, всеки един хранителен режим има. Моят съвет е, когато целим редукция на килограми, съответно да подходим към този процес отговорно и да се консултираме с специалист. Често правя следната аналогия. Когато се развали нашия компютър или нашата кола, ние не се опитваме сами да ги оправим, ами се обръщаме към съответното техническо лице, оставяме така уреда и се доверяваме на неговата експертиза. Що се касае обаче до здравето ни, що се касае до храненето ни, храненето е наука, наука, която изучава във висше учебно заведение, ние често се подхлъзваме и се предоверяваме на групи за взаимопомощ в интернет. Прочетох тук един сайт, една диета, много подейства, но това, което действа на един човек, може със сигурност да не действа при друг или да е опасно, тъй като всеки един от нас има и наречените съпътстващи клинични състояния, които не се вземат предвид, когато ние на собствена глава се впускаме в един или друг хранителен план, особено рестриктивните такива, изключващи основни макрогрупи и водещи до промяна в баланса. На мен наистина този разговор ми се иска най-вече да разберат нашите зрители, че когато решат да свалят килограми, това не е просто един процес. Те задължително трябва да се консултират с специалисти, лекари, ендокринолози, диетолози, да работят в екип, да, за да имат наистина едно здравословно сваляне на килограми. Така също и ти самата си чувала и знаеш, че когато сестрите Кардашиан са на диета, всички момичета ги следват безотказно. Такъв е и случая с кето диетата. Има страшно много последователи и страшно много дами, дори и мъже, които са вманячени в кето диетата. И това е първата диета, която ние с теб ще разгледаме по-обстойно. Предлагам да видим видеото преди това.